Тичаш ли? Аз тичам. Този материал е за правото на живота. За правото да живеем. За правото да живеем, докато се движим. И да се движим на всички нива в живота си. Да се движим напред и да напредваме. Да напредваме не спрямо нечи очаквания. Да напредваме заради самите себе си. Заради изконното ни право да бъдем всеки ден нещо повече. Да не се отказваме, всеки ден да постигаме онова, за което вярваме, че е добро, че е наш стремеж, че е наш идеал. Да имаме повече, да правим повече, но най-вече да бъдем повече. Тичаш ли? Аз тичам. Тук няма смисъл от оправдания. Няма смисъл от дрехи, от пари, от време, от приятели, от условия. Не е необходимо да имаш условията, за да тичаш. Не е необходимо да имаш условията, за да се движиш, за да тренираш, за да си здрав, за да си способен, за да си умен. Не ти трябват условия. Условията са вътрешни условия. Това е и тази наша кампания. На теб не ти е нужно някой да ти гласува доверие. Не ти е нужно някой да те подкрепя. Единственото, което ти е нужно, е ти да се движиш. Ти да вярваш. Ти да се подкрепиш. Ти да се движиш напред. А физическото ти тяло тича, движи се, играе гимнастика, тренира. Само по една единствена причина, защото си жив. Защото съм жив. Затова тренирам. Затова упражнявам правото си. Да бъда по-добър. Да зная повече, да мога повече, да постигам повече. За себе си, всеки ден. За теб, за тях, всеки ден. Без прекъсвания, без отказвания. 5 минути дори. 1 минута дори. Започвам днес. Без значение дали съм тренирал последните 1 месец, 1 седмица, 1 година. Някой от нас тренира 10 години без да спират. Без значение. Ти имаш своите 1 минута, 5 минути, 10 минути или час правото да упражняваш самия живот. Самия живот се проявява чрез теб и чрез теб и чрез теб и чрез мен. Не чакай друга покана, отправи тази покана към себе си. И я приеми. Защото това е самият живот. И това е самият живот, който говори през мен, на мен. Ти се вдъхновявай. Ти се мотивирай. Ти излез навън. И тичай. Променяй се. Прави повече. Постигай повече. И давай повече. Всеки ден. И един ден ще разбереш, че вече го правиш постоянно. По цял ден. И това е не просто мечта, а е станало твоето ежедневие. Твоята реалност. Казвам го от собствен опит. Казвам го, защото съм го преживявал. И защото знам, че и вие сте го преживявали. Ти лично. Да успеем заедно. Да живеем заедно. Заедно ще успеем.